Здравейте и добър вечер. Аз малко съм още във вода от този хубав дъжд, който заваля. Добре дошли в нашето ателие Пластелин. Винаги сте добре дошли при нас. И така, тази вечер имаме огромното удоволствие да представим предпремиерата на два филма, които Влади Андонов ще ни представи. Първо да кажа само, че и нашата програма, както и филмите, които сега ще видим, са финансирани от Национален фонд Култура, за което много благодарим, защото тази година наистина големи чудеса се случиха и много събития, които постоянно гледам и ще продължава да гледам цялата година, някакво възраждане на българската култура по някакъв начин. Така че искам да поканя сега Влади Андонов да представи филмите. Както Светло каза, нашия проект Анонимните българи, разкази от източните родопи, е документална поредица от 3 части, подкрепена от Национален фонд Култура, програма Творчески инициативи 2020. С моите колеги, които в момента не са тук, направихме няколко пътувания между октомври и май месец, за да заснемем три кратки миниатюри с трима герои. Сега ще ви ги предложим и се надявам после да можем да си поговорим за тях. С перспектива за безкрайно продължение, нали? Смисъл, това може още три и още... Да, за следващи сезон може да се да. Мафо от култура да финансира. Филмите са с оператор Георги Маринов. Аудио-постпродукцията извърши Пламен Петков, който се включи в последствие, не беше член на екипа ни в началото. И така, мисля, че свършихме работата. Сега ще видите и вие дали така. Приятно гледане! Той имаше разширен черен дроб, разсейки на стомаха и на далак. И лекарите 3 месеца живот. Отписаха го. Има така една поговорка, дете, викам на българте. Ако искаш да останеш жив вечно, направи си нещо. Аз просто се заклех пред Господа, ако можем да го спасим, ще помагам колкото мога. А викат някой, викат невъзможно. Някой викат възможно, викат, щом се казва, възможно е. Като се преумоля, нямам просто сили вече. И той вика, няма да се отказваш. Има, това казва се Ашк. Това е. От мене така, аз така разбирам. И смятам, че това е истина. Не знам. Може би до моята натура ли какво е. И на турците викам. Ако искаш да останеш, нали, жив вечно, направи си нещо. Е, това значи вечно ще е жив. Това никога не е имало в това село, Алевитско село, никога да е останало без деде. Без да ми каже здравей, здрасти, е така се подпрана вратата. Гариб, душа ли, душа ли, гариба? Алемята, алемята, ляме пода. Алем, деде, оня свят, викаше, ако е много лош, виж колко хора осъждат, примерно, на съд, на доживотен затвор, обаче вика, се някак си намира някакъв кола и вика и може да избяга от затвора. Бай се равна! Бай се равна! Тия хора имат нужда от тебе. Те са дали нещо за тебе и ти трябва да им вършиш нещо за тях. За тия хора.
ти кой си? И аз си казвам имената. Не, не, вика, иначе вика, ти какъв човек си? Има, има, знаеме, че има. Знаеме, че има. Обещали сме, ще го направим. Свършихме ли работа? Да. Ами благодаря ви, че сте тук. В този дъждовен ден дойдохте да зачетете нашата предпремиера. Тя все още не е премиера, защото не сме напълно готови да покажем филмите да видят. Широка публика, да кажем. Пък и не е сезона сега, през юни. Време е за почивка за море. През септември месец. Ще се видим пак. Влади, разкажи ни малко повече, така и така, има и камера. Разкажи малко за цялата поредица, кога се очакват другите неща. Т.е. видяхме на Джобен фестивал една част от нещата. Сега виждаме вече други филми. Каква е цялата идея на цялата концепция на... Ами, както много пъти се случва, виждаш нещо първоначално в един вид и като нещо мъничко, то вземе, че се разпъне и добие някаква друга форма, дето не си очаквал. Ние се събрахме с Руми Маргаритова, Коля Бушнаков и Невена Граматикова да направим едно етнокултурологично изследване и документиране на алевийски песни и танци, ритуално песни и танци. И пътувахме доста, може би 4 или 5 така тура имахме в разстояние година и половина. И това беше в ситуация, в която аз не бях се занимавал много отдавна с филми, с което и да било. И някак си срещата с тези герои, които видяхте, особено с тези герои, които видяхте, много ми така запалиме да си направя някакви портрети. Нали, хубаво ни ще заснемем ритуалите, ще направим нашата виртуална експозиция, която вече е в интернет и предстои да се появи и втората и част. Но нещо за тия хора ми се искаше да допълня. Нещо, което не се вижда в тази културологична платформа. И така, първия, нали, герой беше Джамал Ага, възрастния Закир, първата история. Може би в такова настроение съм бил, в такова състояние на мисленето на духа. Но тая негова драма и особено драмата на Барика, която от 3 години и половина, 4 близо, се е борила да го спаси. Абе, така, сграбчен. И нещо подобно беше и с Галип. И чак едва преди месец, може би някъде, си давах сметка, че тия истории не са просто делнични разкази за някакво случил се проблем в живота. А може би малко така връщат сюжета назад във времето. Има нещо от минали времена, не само бита на тия хора, ами по-скоро нещо като мета-разказ всъщност. И се хванах за това нещо, като така, достойно да бъде разказано. И така.
дано да бъде от полза за други хора, защото когато близък до теб е в такова състояние и няма обективни изгледи той да се подобри или дори да оцеле, става да се подобри да оцеле, човек губи основание сигурно. Не, не съм се преволчил. Така че... А има ли още филми, т.е. подготвиш ли още по-трети? Да, третата история трябваше да бъде за една певица, също ливийска певица, която е загубила мъжа си. Двамата са били дует на тези ритуални сбирки, които се наричат джем. И откакто го е загубил преди 7 години, Сазана Себахти Нага стои на тавана в къщата и няма кой да го вземе в ръце. Обаче, като отидохме да снимаме там, може би нещо се промени в тази идея и затова в крайна сметка не можах да ви предложа завършено тук, защото така. Може би друг филм ще бъде малко по-различен от това, за който съм напишал там. И изисква малко повече работа и съсредоточаване. Ще попречи два филма. Нищо не пречи, освен че понякога просто едната идея е толкова хищно дърпа, че като в природата малко не оставяме другите да се съвземат. Тя иска всичко за себе си. Не знам дали така е, такъв е случая с Али Осман, но и двамата с Георги, които също ние по време на снимките на тези бяхме двама човека за всичко. Общо взето. И двамата някакси си помислихме, че не разказваме историята, която трябва. Съсвахме. Да, съсвахме. Но ще видим. Има заснети Фатме, има заснети Мухарем. Той е много интересен герой за това, защото бидейки от тая традиция, от тая култура, той е съвременен млад човек с светско образование, с много разностранни комунитарни интереси и като някаква бяла птица в това село Звиница, където живее, защото нито е съвсем свой между своите, нито има къде друга. Галипа от младите. Да. Той е по-възрастен от мен, но той е от младите. Това е съдбата на всички общо взето планински села в България. И не само планински. Малко общо са ливиите. Супер! Благодарим ви! Благодарим ви за тази вечер. Сега може да се почерпите, да си проговорите вече неформално с Влади. Сега ще включа камерата. Вече може да се говорите.